улици в морето. Част тук мога да си и пуша. Да, разрешено. На сега ти има цигарки, така че... Ние снимаме хората, хората снимат нас. А тук е живял Джакомо Казанова. Единствено избягал от затвора при Сан Марко. И ние си пушиме вътре. Ние не можеха и... Нали някакво там? The left Rialto Bridge, 400 years old. It's the oldest bridge of Venice. Който е реновиран обаче. Най-старият мост му е реновиран, преди това не е бил такъв. Охо, Боби! Виж ни ръце там, на величината. Да. Идва ли? Ето едно такси, ни изпреварва. Поздрави за Емо, който ни каза да не идваме във Венеция. Че било много тъпо. Уникален град.